Добър вечер, приятели на баскетбола. Започва студиото преди двубоя на Ямбол с рилски спортист. Добър вечер, казвам на господин Христо Добрев. Добре. И правим така оговорката, че всъщност матчът между Ямбол и рилски спортист вече е приключил. Хората знаят резултата, но ние правим записа на това предаване часове преди да се изиграе този матч. И това, което ще говорим сега, всъщност наистина е преди двубоя. Въпреки че вие, уважаеми зрители, знаете как ще завърши резултата, а за тези от вас, които не са успяли да гледат двубоя, ще имат тази възможност да го наблюдават в програмата на телевизия Диана непосредствено след това предаване. Така, Ицо, да преминем към нашите теми. Измина още един кръг от Националната баскетболна лига. За съжаление, той не бе много приятен за състава на Ямбол. Ще обърнем по-подробно така внимание на нашия двубой в Стара Загора, но с няколко думи ще те помоля за твой анализ на другите матчове. Рилски спортист срещу Левски. Много убедителна победа на домакините от Самоков. Всъщност с този отбор ще играем. Точно така. След като Левски хвърли бомбата предишния кръг, за мен е може би единствената до сега изненада в първенството, след като победи отборът на Берое в София. Сега явно се видя, че няма никакви съпротивителни сили прямо силният отбор на рилски спортист, особено в Самоков. Доста убедителна победа на самоковци. Между другото, ще стане въпрос това и след когато правим анализ на нашия предстоящ матч с рилски спортист. Но и трите победи, които извоюваха рилски спортист, са в Самоков и изключително убедителни, с много голяма разлика в резултата. И наистина, може би, рилски спортист са отбора, който се намира в най-добра форма в момента в българското първенство. Те започнаха и доста по-рано първенството и понатрупаха и матчове не само в българското първенство, но и в евротурнирите, но затова по-късно. Не ме изненадва тази голяма победа, която отборът на рилски спорта са постигнали срещу Левски. Може би не толкова 30 точки, може би около 20 да кажем нормалното, но това е разликата в класите между двата отбора реално. Добре, резонна победа на отбора на рилски спортист. Резонна ли бе и победата на Лукойл Академик срещу Черно море? Варненци изиграха втори много силен двубой навън. Да. Изиграха хубав двубой в Самоков, имам също рилски спортист. Сега пък минимална загуба в Лукойл. Ако рилски спортист е отбора, който и трите матча ги играе на собствен терен, Варна пък са на обратният полюс. Те изиграха трите си матча до този момент като гости, но и в трите, срещу трите, може би най-класни отбора в момента в българското първенство. Сега срещу Лукойл, предишния кръг в Самоков и първия в Стара Загора, те не допуснаха разгромяващи загуби. Явно се намират в добро състояние отборът на Варна, намират себе си, въпреки че там имат доста резерви. Една победа, която да, очаквана, може би наистина с по-голяма разлика. Не знам доколко и Лукойл Академик са съхранили преди важен матч, който имаха в евротурнирите срещу словашкия шампион. По-скоро за мен е изненадващо е, че само 87 точки са отбелязали в този матч отборът на Лукойл Академик. Наистина не толкова подценяване, колкото даване на възможност на всички играчи в отбора 12-те да играят и оттам се е получил, може би, лек така дисбаланс състава. Но победата се е резонна. Реално клас, според мен, между двата отбора на Лукойл и Варна са е доста по-голяма, но между другото, в това първенство най-трудно поне за мен ще бъде прогнозирането на матчовете на Лукойл Академик, най-вече с каква разлика могат да победят, защото ако решат, могат и почти всички отбори в лигата да ги победят над 20 точки. Така смятам аз. Както в последните 10 години, което не е много добре за българския баскетбол, но това е една друга тема. И един двубой, който аз познах. Академик Булотекс победи отбора на Балкан у дома. Точно така. Това е, може да се сметне до някъде за някаква изненада, въпреки че в нашите прогнози, знаеш, и ти дари категорично едва ли не, че Пловдив ще победи. Аз също смятах, че няма да е изненада, ако Пловдив надиграе този матч, въпреки че прогнозата им беше по-скоро за една минимална победа срещу Берое на Балкан. Не бих казал, че е толкова изненада. Отборът на Пловдив е доста по-класен, като чужденците най-вече го правят този отбор, в сравнение с миналата година. И поне в Пловдив аз смятам, че те ще постигнат така доста победа, и за което няма да е изненада. Така че
този матч мога да вкарам в графата резонни като цяло. И Ямбол гостува на Берое. Тръгнахме с добри очаквания от този двубой. Знаехме, разбира се, че отбора на Берое Стара Загора е фаворит за, да, за този матч, но имахме си така своите надежди. За съжаление, бяха разбити на пух и прах от безпощадната стрелба от зоната за трите точки на домакините. И преди да започнеш, нали, твой анализ за този двубой, искам да те питам, тези тройки плод на слаба защита ли са или по-скоро на късмет? Значи винаги, когато има такава голяма успеваемост в стрелбата от игра за един отбор, особено от тройката, този въпрос е резонно да се зададе. Нали, на какво се дължи? Толкова слабо ли пазим, че те успяват противникови отбори да вкарат толкова високопроцентни стрелби или наистина са имали своя късмет? Очаквах подобен въпрос или дори да не беше ми го задал, и аз щях така да го акцентирам точно върху това. Нека да започнем, може би, точно с този акцент. Изключително добрата стрелба на Берое в този матч. 18 тройки от 33 опита, близо 55%. Това е изключително висока успеваемост за стрелбата за 3 точки в официален матч. Не на тренировки, не в предсезонни матчове. И то 55% стрелба от тройката не е, да кажем, 5 от 11, а цели 18 тройки, които са ни отбелязали. Между другото, само на една тройка се доближиха Берое от рекорд, който противников отбор не е вкарвал тройките в вече 17 сезона. През 2008 година в Правец Лукол е отбелязал на Ямбо 19 тройки, така че това е следващото постижение, да, много близо до изравняването му било. На какво се дължи? На какво се дължи? Първото, че имат много добри изпълнители стрелбата за 3 точки. Мисля, че в разбора преди мача го споменахме това. Най-вече тяхното крило Тенчо Тенчев се слави с това, че е добър тройка дже. Може би не толкова константен, в смисъл почти всеки мач да го прави, но когато му тръгне, наистина може да избухне. А и дори високите им играчи на Берое така са подбрани, че особено хърватския им център Теше, също така и Аран Джонсън, друг играч позиция 4-5, са добри стрелци от разстояние. За гардовите, особено пък атакуващия им гард Шейн Гибсън, също е един от най-добрите стрелци, се очертава да бъде в лигата, така че те си имат играчите, които могат да вкарват. До този момент или средно след този матч процента на Берое от тройката също е доста висок, над 40%. Само да обясним, около 35-6% се смята, да кажем, за едно добър процент успеваемост от тройката. Но когато вече е над 40%, говорим за много добра стрелба. А камо ли вече 55% с 18 тройки, това е убийствено. И с такъв процент, толкова много тройки, Берое, ако вкарва, ще победи всеки отбор в българското паренство. Но въпросът или не само, да, и както виждате, те бърят много добре в Балканската лига. И са единствения отбор, нека и това да го споменем, български отбор, който в лигата балканската, която играете в първенството, няма допусната загуба като домакин. Явно ще бъдат много добър домакин Берое и през този сезон. Но да минем конкретно към въпроса. Дали това се дължи на слаба защита или просто голям ден? В интервюто си след матча Любомир Минчев спомена, че и победата до голяма степен също така се дължи на не толкова късмета, но високия процент стрелба. Само ще ви кажа, че Тенчо Тенчев има стрелба от за 3 точки 7 от 7. Гарантирам, че в следващите 100 мача това момче няма да отбележи 7-7. Не искам да го подценявам, каза, че е много добър играч, но наистина е изключително висок процент. Гледах после мача на запис, правяки хайлайтса, повечето от тези тройки не са сами. С дигната ръка или да, най-малкото бягаш към него състезател. Но добре позициониращ се, добра извеждаш пас като асистенция на негови колеги и до това водят. Между другото, 27 асистенции имат отборът на Берое в този матч, срещу 22 за нашия отбор, срещу 13 за нашия отбор. Ето още една разлика, която дава в този матч. Много голяма, да. Освен това, другото крило е играчът, който за мен е на поста или така втори избор, да речем, на крилото като Николай Николов, също 4-4 и е от стрелбата от игра. Двете им леки крила от 12 опита са успели и в 12-те. Това не знам, аз не съм виждал
подобно нещо на двама играча на един и същи пост, което да реализират така безпощадно. И това не е рядко, това не е често срещано, така че до известна степен може да се каже, че и доста голям вървеж е имало на отбора на Берое. Потвърждение на моите думи ще ви кажа също така и процента стрелба. Берое до този момент около 42% за тройката, сега 54%. 53% стрелба от игра в този матч над 61%. Или ако направим един така, горе-долу да ти отговоря на въпроса, въпреки категорично не може да се каже дали те са имали голям вървеж, на базата на тези средни проценти, ако Берое в този матч играеше на средните си проценти, ще да отбележи с 4 тройки по-малко и с 2 коша за 2 точки по-малко. Или реалното и са около 16 точки. Хайде, да кажем, и ние не сме играли добре в защита, поне едно 10 точки мога да кажа, че така поне статистически от добър ден са постигнали повече Берое в този матч, но наистина и трябва да обърнем внимание на нашата защита, защото наистина ако тройката, да кажем, този висок процент до някъде се дължи на така шанс, да го речем, когато ти вкарват близо 70% повече, даже 70% за две точки под коша от 20 опита, от 29 опита 20 са ни вкарани, това се до някъде говори за доста така рехава защита. Едно от нещата, които нашия старши треньор Петър Петров и на полувремето и след мача, нали, спомена на нашите момчета е, че не можахме да отговорим на агресията. Дори той изискаше да бъдем по-твърди, ако трябваше дори с нарушение, защото в целия матч имаме 14 само лични нарушения срещу 24 на отборът на Берое. Тоест те са играли доста агресивно и като домакини допускат и правят повече нарушения. 14 нарушения е добре, наистина, ако е на плотна добра защита, но тук се изтъкна най-вече, че доста мекичко като цяло играхме. Да, но третата играхме. Част от отбора на Берое почти нямаше извършен фаул. Мисля, че 2 минути преди края направиха първия си фаул. Еми, сега въпрос дали съдиите са допуснали по-твърда игра като цяло, на което ние не можахме да се адаптираме. Не смятам, че нещо проблемно в съдийството като цяло имаше. Въпросът е, че основната причина наистина за, и за мен за загубата ни, освен отличната стрелба на Берое, е това, че те играха изключително агресивно в защита, което доведе до доста брак в нашите редица. Цели 22 грешки сме направили при средно до този момент 15 грешки на матч. Или ето това са 7 атаки повече породени от наши грешки. И лошото в случая е, че отборът на Берое са ги наказвали тези грешки. Те имат 19 точки от контратака, лесни кушови, някои от тях дори са забивка, които демотивират отбора и имат 28 точки след наши грешки, което е доста като цяло. Това е така от негативен план. Да, искам да кажа обаче, че аз се гледам и да видя и в негативното нещо позитивно. Не чак толкова да ти кажа лош матча, въпреки голямата разлика, която се постигна в резултата. Казах, до някъде, може би 10 точки от тази разлика се дължат на една изключително добра стрелба на Берое, което дори, особено от тройката и дори в тренировъчните игри, дали го правят точно това. Положителното е все пак играта ни в нападение, защото отбелязваме на Берое 77 точки, което до сега нито един отбор в тяхната зала не е правил, дори и в международните им матчи. Те допускаха средно 67-8 точки в предните си 3 домакински матча. 77 точки, това са доста за агресивно играещ отбор на Берое в този матч. Ако те бяха малко по-мекички, може би по друг начин, нали, може би и ако когато се правят анализа, не е хубаво като цяло и не е професионално да се говори. Лошо е наистина ниския ни процент стрелба от тройката. Ако пак мога да правя един сравнителен анализ, около 30%, които стреляме до този момент, а тук 17, това са около 3 тройки по-малко, които средно можехме да отбележим в този матч. И така като се наслагват някои неща, се вижда къде идва точно проблема. Изключително силната стрелба на Берое и много ниската стрелба от нас за тройката, доста играчи, които добре бележат за 3 точки, не можаха да се реализират. Запазва се тенденцията за много слабо изпълнение на наказателни удари, за много, много пропуски.
12 и той 12 наказателни удара сме изтървали, 11 в първата част, когато дойде ние на 19 точки се оттегляхме на почивката. Сега пак ако бяха вкарани така нататък, разликата беше около 10 точки, по друг начин се влиза, нали, във второ полувреме, но явно това е слабост и доста вече се работя за стрелбата за, от наказателната линия. Но друго, което аз не очаквах, че в този матч може да се случи, предвид това, че Берое до този момент взимаха 40 борби в, напад, в защита, не в защита, общо в един матч и с силни атлетични играчи в подкошето, аз смятах, че там ще загубиме, ако не категорично, то доста борбата в подкошето, но не стана в този матч. Напротив, ние имаме близо 10 борби повече, от тях цели 20 в нападение. И това фактически ни държало в цяло в матча, въпреки че имаме доста грешки, повече от противника, със 7 грешки повече, тези борби в нападение са ни позволили ни като цяло да атакуваме 7-8 пъти повече противникови кош. И виждате, че може би една добра стрелба или поне средната за нас, която е за 3, за 2 точки, би ни доближило така, може би около 10 точки разлика в резултата. Ние сме атакували отбора коша на Берое повече пъти, отколкото... Повече пъти, да, въпреки че ви казвам, че имаме с 7 грешки повече, което предразполага, нали, по-малко атаки към нашия кош. Но тези 20 точки, 20 борби в нападение, от които са последвали 17 точки от втори шанс, да, т.е. взимане и в рамките до 4-5 секунди, така отчита компютър, ако реализира след взета топка в нападение кош до 5 секунди, ти дава като втори шанс. Това е много силно оръжие и това е било нашата сила, дължащо се най-вече на добрата игра в подкошието на нашия център Николай Върбанов, който може да се каже, поне по статистика, нали, надигра противниковите центрове. И беше на път да направи дабл-дабл, но не успя. Беше, мисля, че... Но това ще е нещо, което Ники може да постига почти във всеки матч за нашия отбор, ако се намира, нали, в добро физическо състояние. И им се помогне малко след, повече от съборници. След уникалния матч на Венци Петков, който изигра тук срещу Спартак Плевен, този път коефициента му е отрицателен. Да, на какво се дължи според тебе това? И няма как да не отбележим пък доброто включване на новият ни играч Цецо Острев. За Цецо, да, ще стане въпрос. Венцислав Петков е играч на позиция 1-2. Даже бих казал, че повече качества за атакуваш гард. И когато срещу него, така смятам, когато той е основен плеймейкър и основно изпълнява функция на плеймейкър, има доста агресивно играещи играчи, нали, му идва малко повече и като грешки, и оттам и умората, концентрацията, която се намаля в стрелбата му, наистина много нисък процент като цяло на нашия отбор стрелата за 3 точки, но само една тройка от 7 опита за Венци, от 6 опита. Сега пак да казваме, ако беше постигнал резултата си от Плевен с над 60% стрелба от 3 точки, ще да бъде друго. Да, няма но... как всеки мач да вкара по толкова. Да, нереално е и той е познат на Любомир Минчев. Игра при тях и под негово ръководство в Берое. Знаят по какъв начин да му противодействат и да речем, че това е един от слабите мачове на Венци и той няма да го повторя. И не само 3 точки, 4, от 4 опита за стрелба от линията, нито един реализиран, което за гард, нали, е необичайно, а той стреля добре от наказателната линия. И то само на една тренировка Цецо Остров стоеше много добре според мен на терена. И Ямбол, да, изглежда по друг начин, когато имаме такъв плеймейкър, според мен. Абсолютно типичен плеймейкър с много добро, така, как да кажа, успокоява играчите и в постепенно нападение може да разиграе всеки един от своите съотборници, което е основно част на един добър плеймейкър като цяло. Искам също да кажа, че въпреки тази голяма разлика в резултата, когато Острев е бил на игрището 19 минути, по този показател плюс-минус, който си говорихме, той е плюс 6, т.е. когато е бил на игрището, Ямбо е вкарал с 6 точки повече, отколкото отборът на Берое. Когато в предишното или по-предното предаване, не знам кога, говорихме, нали, за Цецо Острев, ви каза, че той от миналия сезон е играчът, когато тогава беше играч на Балкан, да, когато е на игрището, неговият отбор е вкарвал повече точки от противника, най-много от всички играчи в лигата. Това може да се тълкува по няколко начина. Първо, отборен тип играч и второ,
знае как да балансира играта, да не форсира. Явно този показател не е само индивидуален, но и така и отборен. Когато той е на игрището и неговите съотборници като цяло играят по-добре, дължащо се може би и на неговия начин на игра и се допускат по-малко грешки. Така че един ценен играч, който се надявам още сега и с Рилски според пък и пред цялото първенство, да покаже, още не е показал най-доброто за Ямбол. Добре, като стана дума за добри играчи, кой е MVP на този кръг и има ли такава статистика, кой е MVP до този момент, от началото на тези двубои? Кои да, са играчите, които така се откоряват вече? Ще правя в нашия сайт традиционно, аз го правя от дълго време, но сега просто да анонсирам след края на всеки месец нещо като символична петица, кой е MVP на месеца и въобще една ранг листа, която на база всички статистически показатели има така обобщаваща показатели, които може да се определи примерно една ранг листа топ 10 до този момент. Направил съм е тази за месец октомври. И мога да кажа, че MVP на месец октомври, най-добър играч в тези три мача, три кръга, които се изиграха, е тежкото крило на академик Пловдив, Джордан Семпъл. Да. Не е познат на широката баскетболна общественост още този играч, но още в предсезонната подготовка ми направи много силно впечатление начина му на игра. Той фактически има влияние върху играта на академик Пловдив над 50%, т.е. е повече от половин. Това, което говориш за Цецо Острев, Не точно, тъй като Семпъл, за да имаш такова голямо влияние като процент игра, това означава, че можеш да правиш всичко, да вкараш точки, да се бориш под коша, да ги правиш с висока ефективност и просто да си един изключителен лидер на един отбор. Такъв се очертава този играч, американски играч, и той е номер едно в момента в лигата с почти превъзходни статистически показатели. Има ли Ямболи в топ 5? Номер 2 веднага ще да кажа е Ники Върбанов. Той е подгласник на Семпъл в октомврийската класация с по 23 точки средно на мач. Тези два мача, които е изиграл, 9,5 борби и забележете невероятен процент стрелба от игра 80%. Ники Върбанов фактически е пропуснал, после ще стане въпрос, само 4 или 5 от стрелбите си до този момент. От игра, за съжаление, от наказателната линия е малко по-различно. Или ако можем да обобщим набързо, ще ви кажа топ 5 или символичната петица на месец октомври. Това са център Николай Върбанов, крилата Симпъл, който тежко крило, но може би българското първенство е тежко крило, иначе играч леко крило такива качества, както и центърът на Плевен Савич, който също е тройка-четвърка, може да мине категорията крила. Най-добрите гардове до този момент са плеймейкърът на Лукойл Дани Гибсън и плеймейкърът и атакуваш гард може да играе Сашо Груев на Спартак Плевен. Това е символичната петица. Като в топ 10 обаче има и млади играчи, изненадваме присъствието там на Евгений Хаджирусев от Левски, който в първите три мача е играл много добре за този отбор. Разбира се, тяхният лидер на Левски има предвид, Павел Иванов. Това са така българското присъствие на тези двама играча на Левски плюс Ники Върбанов. Не знам дали помниш миналата година в предаването, че аз именно говорих за това момче, за Хаджирусев, че той ще бъде една от звездите на българския баскетбол. Надявам се, имаме нужда особено за играч на този пост да изпъкне и явно сега и мястото му се е намерил добре в Левски, разчитат на него и той трябва да го покаже. Добре, като продължение на това, което казваше Ито за младите български играчи, в миналата седмица така доста се шуми по форумите за решението, което се взе да няма тази година национален отбор до 20 години, но правим това уточнение, че само тази година няма да има национален отбор до 20 години. Какво е твоето мнение по тази тема? Това уточнение е много важно, защото когато чета така статии, които бяха по този въпрос, особено заглавията, нали, водещите са, че се закрива националния отбор до 20 години, нещо от този род и се оставя впечатление, че едва ли не няма да има и отбор до 20 години въобще. Само за тая година. Каква е причината за това? Причината много ясно е, каза президентът на Българската федерация Георги Глушков, който така според него отбор 20 годишни, просто явно такова е поколението, не може
не е на необходимото ниво, няма да се представи добре в дивизията. И тъй като парите специално за този отбор идват от федерацията, не от Министерство на спорта или нещо там от други, просто федерацията насочва тези средства към по-малките, към 14 годишни, такива, които още могат да се ушлайфат, така да се каже, да се канализират и да могат след 2-3 години, вече когато влезат първият национален отбор, всъщност да е до 16 години, след 2 години, те да ни представят по-добре и дай Боже, дори да влезем в А дивизия. А има ли вероятност да ни накажат евентуално след това излизане, да изпаднем в по-долна дивизия? Всъщност какви са дивизиите надолу? Дивизиите, има нали А дивизия, която играе 16-те най-добри отбора, и Б дивизия, в която са следващата категория. Като има преминаване от дивизия Б в А и обратно, нали, последните 4 отбора, мисля, че от А дивизия отпадат в Б и първите 4 или нещо от този род минават в А дивизия. Има и трета С дивизия. В нея обаче не играят отбори, в смисъл, няма отпадане от Б дивизия, да, в тая С дивизия. Там играят така наречените малки държави, да речем, Гибралтар, Сан Марино, Сан Монако, не знам кои са това, Лихтенщайн и така нататък, които и като капацитет и въобще сега ти първа развиват баскетбола. Не ми се иска след време да играем пък с такива отбори и това е една от нещата, които презумпцията, нали, на ръководството на федерацията да се направят. Не е фатално, че една година според мен няма да има национал до 20 години, национален отбор. Въпросът е да не се повтаря и да не стане така, че след 2-3 години пак да няма по същите причини национален отбор. И това вече трябва да се прецени защо и как се работи. Сега едно, не като защита да речем на федерацията, но мога да ви кажа, че началото е така, лятото исках да погледна, бе, 97-ми набор всъщност, родените са 20 годишните, водещия набор и те завършваха училище и евентуално да видим, бе, на кой може да има перспектива да се предложи професионален договор или нещо от тако. И погледнах от 8-те отбора, които участваха на финалите за юноши, кои са тези 97-ми набор, които будят така добри впечатления, защото те са водещия набор за юноши. И ми направи впечатление, което много ме изненада, че само 16 играчи от тези 8 отбора, значи по 10 над 90 състезателя, само 16 са родени 97-ма година. Най-добрите, нали, би трябвало да играят на финалите. И то от тези 16-тина играчи, една трета, дори при юношите, не бяха водещи играчи. Явно, че има нещо, то е набор пропуснато. Сега не искам да социологически разни проучвания, които по принцип, че колкото знам, 97-8 година са най-малко родени деца в България. Имаше, да знаеш, едни кризи тогава. Ти го знаеш, по-младите може би не знаят за какво ставаше въпрос. Аз бях тогава студент в Варна и скачахме по предизборно време, така, да не правиме. Да. Така, мисълта ми беше, че може би на това да се дължат. По-малко деца родени като цяло, но нали, основното си е, че явно не се е работило добре с този набор. Но отваря малко така скоба, ако ми позволиш още малко. Основните упреци пак след това решение, което е нетрадиционно и нормално да има противници, е, че няма деца, не са развили, защото и почва тая латерна, чужденците така пречат на младите играчи да се развият. Ние си говорихме в предни предания, аз исках малко само да, ако искаш да влезем даже и в диалог, ще задам някой въпрос. Значи, по принцип, когато се прави селекция в един отбор, има по постове, нали? Трябва да са, така да се балансират. Не е просто да вземеш 10 добри играчи. И ти казвам, когато, ако един играч чужденец е взет да играе на позиция център, да речем, по какъв начин той пречи на гарда, за развитието на млад играч, който има качество да играе като атакуваш гард. По никакъв. Ако го няма той център чужденец, този млад играч гард, като център ли ще го включим да играе? Или пък ще приквалифицираме някой по-височък негов съотборник за център, дето не му е работа. Нали? А искам също така на статистика да ви кажа, последните два сезона 80% от чуженците, които са взимани, играят на два поста. Плеймейкър или център, или ако не е типичен център, четворки, петици, но така иначе се използват като центрове. Значи по тая логика може да се каже, че чуженците до голяма степен пречат за развитието на младите играчи, които са центрови или гардови. Но ти ми отговори, пък и нашите зрители взимат чужденци на тези постове, за да пречат на развитието на младите или защото просто няма достатъчно
добри играчи на тези постове. Явно по-скоро е второто. И в този ред на мисли, ако не искаме да бъдем така дволични, някакси ксенофобски настроени към чужденците, на останалите постове, кой им пречи за развитието? Значи можем да кажем, че някои едва ли не утвърдени български играчи с 7, 8, 10 сезона в лигата, които да речем не са национали, те също можем по тая логика да кажем ми старите кучета и те пречат на младите. Айде да направим един закон, да кажем играчи български над 30 години и те да... Да играят по 8 минути на матч. Или въобще да ги пенсионираме, нали? Всички сме или 90% от хората са, да, чужденците да се намалят, добре. А ако излезе един закон да се намалят играчи над 30 години, да няма повече от двама, как ще реагираме български? Така че не е проблема в това. И когато, нали, говоря на тая тема, ти виждаш, че малко така съм, как да кажа, емоционален, да, и леко се изнервил. Знаеш ли защо? Защото когато се говори за тази тема, че чужденците пречат на младите да се развият, първо създава се едно впечатление от тези млади играчи, че някой нещо им дължи. Разбираш ли? Едва ли не, чужденците, аз не играя заради чужденеца, треньора или някой. А не е така. И другото, което е, искаме да дадем на някой нещо даром. Разбирате ли? А знаеш, когато дареш във всяка една област и родителя да даде на детето си нещо, което не го е заслужил, какво прави? Разглезва го. Чакай от него нещо да се случи. Така че трябва да се го извоюваш. И когато го извоюваш това право, то ти е по-сладко. И другия, което е, ма не даваме шанс на младите. Извинявам се малко, може би излизам от темата и времето. Но пак с няколко думи. Знаеш, първото ни предаване почна с едни коефициенти и така и така и така. Тук въпросът ми, връщам се на това и ви го казвам. 20 играча до 23 години, приехме го това, че що горе е млад играч, нали, или поне надежда, ако не е млад, все още е надежда. 20 играча, млади, са получавали повече от 70, са играли в повече от 70% от мачовете на отборите си и повече от 7 минути, което за мен в съвременния европейски баскетбол се е едно доста добро даване на шанс, така да се каже. Като, и това са играчи, които до някъде не са оправдали очакванията на треньорите. Има още 7, 5, 6, 7 играча, които са на тази възраст, около 23 години, които са към добрите играчи. Едно поколение 93-4 година, които са много силни. Е, това не е ли даване на шанс? Значи близо 25 млади или сравнително млади играчи са играли решаваща роля, или поне така им е била ролята в отборите. Е, колко да са в крайна сметка отборите? Колко да са с крайна сметка младите играчи в един... И тук идвате други въпроси. Кой решава, че един играч, примерно, е талантлив, перспективен? Кой? Той самия, родителите му, приятелите му, журналистите. Кой? Не е ли треньора? И щом треньорите са преценили, познавайки неговите качества, значи, може би, не е чак толкова перспективен и талантлив. Не съм чул, честно казвам, на някой да каже, бе, аз не играя сигурно, защото... Бе, не съм на достатъчно ниво. Спирам до тук, може би пак ще продължим така с леки вмъкване в други предавания, но не бих казал, да, не е хубаво това не е ликвидиране, това, че няма да има една година национален отбор, с това ще завърша, дано това да е последния година, в която да няма такъв национален отбор, с такива, с такива аргументи. И друг аргумент, извинявам се, че продължавам пак на тая тема, но което пък най-много ме смущава, Георги Глушков каза, нямат мотивация. 20 годишни, ако нямат мотивация да играят и да се развиват и да търсят някъде другаде причината, еми, докъде сме тръгнали? Щом наистина стари кучета, говорихме си за това, са, имат и намират мотивация да играят по 37-8 годишни, ако младия няма мотивация... Аз си мисля, че тази причина е всъщност финансова, защото ми се струва, че заплатите на баскетболистите са доста ниски в българското първенство. Може би и това до някаква степен... На младите? В смисъл на това? Ами, изобщо на баскетболистите, ти знаеш много добре колко е една заплата, примерно, в отбора на Ямбол на един баскетболист. Заплати са такива, каквито пазара го изисква сега. Всеки иска да даде, предполагам, добра заплата, за да може добрите български играчи да не отиват в чужбина, които ги има и да ги задържиш, но такива са реалности. Какво да... Но определено има качествени момчета. Последният пример е отиването на Данчо Минчев в Фенербахче. И аз го казвам, на това момче не беше ли дадено шанс, за да се... да отиде до там. Значи му е даден. Защото и другото, което е, създава се впечатление, че на нито един чужден български млад играч не се дава шанс. Еми не е така.
Ето, казахте, споменахте за поколението 93-94 година, което два пъти вкара подрастващи отбор на подрастващи от Б в А дивизия и ги задържа там. Е, да ти изброявам ли имената на 93-те? За едно от тях говорихме, нали, сега от Бероя. Тенчо Тенчев, Димитър Димитров, Алекс Симеонов, нашия Павлин. На тези момчета не им са дали шанс. И всеки според възможностите си се е намерил вече място в отбора. Значи, който може, той се използва тази възможност и се намира в добро... Знаеш ли, за Ямбол така се говори, за това, че господин Чулаков, когато беше треньор, така се въртят разни слухове, че не е давал достатъчно шанс на много момчета. И аз съм си говорил така с него и той ми казва, когато аз го пусна, младия играч, ако той играе и си върши работата, аз трябва да съм луд, за да го изкарам. Да. Тоест, значи, дава се шанс, но в крайна сметка да обобщим какво, че талантливите български баскетболисти, момчета, ги няма, така ли? В смисъл, не сме баскетболна нация или... Въпросът е, добре, колко трябва да бъдат като бройка, разбираш ли? Аз си изборих няколко момчета, но това не е малко, защо? За нашия капацитет и ресурс, човешки, ако щеш, като цяло. Защо смятаме? Добре. Ние просто пропускаме някой пост. Ние в националния отбор, ако имаме качествен български, наистина добър на европейски ниво, плеймейкър и център, ние ще изглеждаме по друг начин. Най-малкото близнаците, ако играят в този отбор. Да. Но защо не правим вече плеймейкър и центрове? Ето и вече... Но ето ние, виж как казваме така, защо взимаме чужденци примерно в клубните отбори, а в същото време ние взимаме чужденци в националния отбор на България. Затова. Де го вземем на определени после, ние не вземем просто чужденец. Защото няма как да играеш, ако особено на тези два поста нямаш играч. Толкова може и двамата да играят едновременно, ще е още по-добре. Ето за това съм изненадан, че казваме, взимайте, не взимайте толкова много чужденци, развивайте в клубовите български играчи, а в същото време в националния отбор играят двама американци. Това е. Остава ни много малко време до края. Преминаваме набързо към двобоя с рилски спортист. Ицо, не знам, но миналата година отново в четвъртия кръг отново играхме с отбора на рилски спортист, само че Самоков. Да. Тогава загубихме, матчът се игра на 31 октомври. Победа на рилски спортист срещу Ямбол. Какво да очакваме сега? Сега обаче играем като домакини. Знаеш, че обичам да правя анализа на база на статистика и статистически показатели. Пак една оговорка, че до този момент отборът на рилски спортист е играл всичките си три мача от първенството, само в собствената си зала, а не като гости. Да, това е интересно. Което сега нормално е, въпреки че са доста класен отбор и едва ли при тези играчи може да имат чак толкова голяма разлика в представянето им като домакини за гости, но все пак друго се е да влезеш в чужда зала. Още повече, че рилски спортист от 4 дена фактически не са си дома. Те пропътуваха 500 км да играят в Истанбул в евротурнир и един сериозен матч срещу силен отбор на Демир Банчик, не мога да го изразя, даже Бюрчик Медже. Фактически Бюрчик Медже разбра, че е предграден на Истанбул в европейската част, но преди отбора се казваше Демир Банк, може би точно тая банка, която мисля, че има и клонове в България, е основният спонсор. Някъде около средата на класирането в турското първенство, което според мен вече може би е най-доброто в Европа. Така се мисля. Изпревари до някъде. 20 точки загуба за рилски спортист. 20 точки, което също класен отбор от Турция, може би е резон, нормално да загубят. Но мисълта ми беше друга, че имаха доста пътуване, матч, може и до някъде да имат така умора преди нашият матч, въпреки че не е свързано с някакви дълги пътувания с самолети, часова разлика и така нататък, но и това може да се отрази. Да слагаме тогава картите на масата и да почваме да видим. Какво е? Откъде да започна? Може би лидерът и водещия играч в момента, поне по статистика в тези три мача от първенството, е тяхният плеймейкър Келвин Паркър, който е с най-висок процент пер, около 20-26. Този играч е най-добрият им реализатор, но правим впечатление, че като че ли не е толкова такъв типичен плеймейкър. Предишният им плеймейкър аз го харесвах повече, миналогодишния, който беше в състава, но така или иначе един класен играч, какъвто е
паркър. Започнахме с гардовете. Очаквам точно този паркър, заедно с Йордан Бозов, да бъдат стартиращи гардове на двата отбора. На Рилски спорта срещу тях ние ще противопоставяме капитанът Станислав Говедаров и предполагам, че в този матч ще влезе и Венцислав Петков. Интересни двубои, особено на поста атакуваш гард, ветераните в българското първенство, капитаните на двата отбора ще се срещнат. Да. Говорихме за Данчо Бозов, 38 годишен почти и с толкова великолепна форма. Надигранието между двамата ще бъде и типичен пример за младите, какво могат тези играчи на тази възраст и пред какво са преминали и ще видят зрителите и в залата, после и пред телевизорите и така нататък, защото матчът, знаете, ще се излъчва и на запис при нас в телевизията, Диана телевизия и в Фейсбук, нали? Не в Фейсбук, в YouTube. Това нека все пак да го кажем на зрители, че се излъчва матча. Наживо. Наживо, да, ще видят, че мотивация на тези играчи с толкова сезони, 14 сезона, започва Станислав в Ямбол само. Йордан Бозов каза, че почти вече 20 сезона. Не почти, а точно на 16 години той влиза в мъжкия баскетбол. Мотивация не им липсва. Мотивация не им липсва и да ги попитат как стават тези неща. Има превъзходство отборът на Рилски спорта с престартиращите гардове, определено, но влизането от пейката в този матч, но може би ще пък и завърши матча Цецо Острев, може така да по-балансира нещата, да изравни предимството, лекото предимство, което имат атакуващи гардовете на Рилски спортист, стартиращите. Много добри включвания по принцип прави едно вече не толкова младо момче Дарин Иванов от пейката за малко минути, но с доста така добра ефективност. На този пост играе и другият им американец, Джералд Симън, който играе като двойка и тройка, така че доста играчи на позиция гард, които са на добра класа и оттам идват и основните им реализатори са точно в гардовата линия. Но аз смятам, че поне при гардовете можем да противопоставяме, особено като домакини на Рилски спортист, можем да се противопоставим. Ако може да се каже, че имаме превъзходство единствено, то поне до този момент е в прецентъра. Ники Върбанов поне по статистика е доста повече от Нена Делич, който е центърът на Рилски спортист, но и тук ни предстои много интересен сблъсък. Ники в предните два матча, въпреки че игра също срещу добри баскетболисти и на Бероя и на Спартак Плевен, категорично надигра центровите им, но тук среща един играч, който и като ръст, физика, килограми, въобще не му отстъпва. Имам предвид на Делич, че наистина ще ми е интересно дали и срещу този класен харватски център, харватски или сръбски, тук мисля, че е сръбски, не знам. Сръбски център, беше това е мой пропуск, ще го научим. Всъщност няма и значение точно какъв е, но добре научен център и Николай ще има превъзходство. Ако и срещу този център Ники играе на подобно ниво, наистина спокойно можем да кажем, че Николай ще играе много съществена роля в цялото първенство. Там е другия център, който бе пък съотборник на Ники Върбанов в Балкан, Душан Цветкович. Да, Душан Цветкович се очаква да бъде като стартиращо тежко крило. Той може да играе като център, но основно му играе като тежко крило, тъй като американският им пък играч, титуляр до този момент, Еван Бруйнсма, е контузен. Да. Не е играл в Турция. Има някакво изкълчване, дислокация на палеца. Предполагам, че го запазят, освен ако не се наложи, нали, да влезе в този матч. Така че Душан Цветкович ще влезе, според мен, като титулярно тежко крило. Той, Душан Цветкович, е най-добрият им борец под коша в момента за отборът на Рилски спорти с 7,7 точки. Ако при центъра и при гардовете, аз смятам, че няма да има някакво предимство на отборът на Рилски спорти, при крилата идват така малко по-големия проблем. Нашите крила, стартиращи в този матч, на лекото крило Евгений Иванов и при тежкото Стоян Петков и втори избор Андрей и Росен Иванови, до този момент имат средно по 5,1 точки, общо четиримата, го казвам, на матч и с много нисък процент стрелят тези играчи, под 30%, което е изключително нисък.
И там може да дойде, може би, точно при крилата, големия така дисбаланс. Въпреки че и рилски спортисти, играчите, които играят на този пост, не са от основните реализатори. Говоря като Златин Георгиев, Николай Стоянов, този Симон, Симонс, който ви споменах, те носят около 8 точки за отбора на рилски спортист, но го правят с много добра ефективност в стрелбата, над 55%. И ето, ако говорим откъде са нашите резерви, какво искам да се получи в този матч, е точно крилата ни, които играят, да покажат и като резултатност, и много по-голяма ефективност. Като цяло, отборът на рилски спортист вкарва с 10 точки повече от нас. Така че не толкова в резултатът, като вкарване проблем. Но като домакини, тъй като те са изиграли само 3 мача. И като домакини, това, което ми дава така уверено, че ако ние играем на едни средни показатели като домакини, може би ще изравним играта. Но големият проблем, и то ще бъде наш проблем не само срещу рилски спортисти, но повечето така водещи отбори, е така наречената скамейка, дълбочина на скамейката. Те реално разполагат с 11 играча, които въртят непрекъснато. И всичките тези играчи с този коефициент, който ви казва рейтинг на играча пер, който отчита и средното игрово време, всичките те 11 играча играят на добро ниво. Тоест, дори за малко да влезат някой, се представят добре, добри така дубльори на основните стартиращи играчи и не се чувства толкова голяма разлика в играта на отбора, когато основни играчи, нали, на рилски спортист са на пейката да се почиват. Оттам идва и много високата отборна ефективност на рилски спортист 112+. При нас това е 78. Виждате колко голяма разлика. Дължаща се на повече добри, повече играчи, които играят на високо ниво. Реално нашият треньор разполага до този момент с 3 играчи, които имат ефективност над 10, докато Удо Хаджи Сотиров ще разполага с 7. И в един момент може да се окаже, че ние ще имаме 5-6 война срещу 11 много добри играчи от рилски спортисти. И това е, което може да даде най-големия така дисбаланс и резонанс, което да доведе дали до победа на рилски спортист. Отборната игра на рилски спортист продължава и от времето на Розен Брачовския и сега и ми прави впечатление, гледайки тази статистика, Ицо, че в борбите, асистенциите и коефициента на играчите от Националната баскетболна лига няма играч на рилски спортист, който да се откорява, което показва за отборната им игра. Да. И този голям коефициент, който ти казваш, всъщност. Не се откроява, защото нито един от играчите на рилски спортист не играе повече от 25 минути, дължащо се точно на добрата ротация и най-вече умението, нека да го кажем, на тяхния треньор, треньорския щаб, да ротира добре състава, което така за европейските стандарти, това си е супер. Нали, въобще не се съмнявам, че отбора на рилски спортист с тези треньори, добри анализатори, използваше много добре статистиката, защото някой каза, статистиката не е важна, напротив. И старшият им треньор и неговия помощник Патрика, варненският треньор, който беше и във Франция, нали, се върна, много добре боравят с числата и аз знам, че те ще бъдат много добре подготвени тактически. Чакане много решителен, но много тежък съперник и срещу един отбор, който трудно може да се надиграе. Просто е така на мускули или на късмета. Просто трябва ние да се играеме. Аз предполагам, че ще стане същият двубой, както миналата година в Ямбол. Спомняш ли, тогава загубихме само с една точка 77 на 78 или нещо подобно беше. Коментирахме много тогава, имахме последна атака, не успяхме да я вкараме. Ами, добре. Ицо, толкова около това предаване. Не ни остана време да направим прогноза за предстоящия кръг. Другите двубои са утре. Хайде, имаме още няколко секунди по-набързо. Черно море приема Академик Бултекс. Мисля, че Черно море ще постигне първата си победа. Това е първият домакински матч. Играе с доста ентусиазъм. Отбор, който ще играят първи матч в лигата след ерата Варчев. Официален матч, първи във Варна. Те загубиха и 30 матча гостуване, срещу тите най-добри отбора, но с не много голяма разлика. Така че аз очаквам отбора на Варна. Победа за Варна, казваш. Да. Аз казвам победа за отбора на гостите от Академик Булотекс. Добре. Спартак Плевен Берое, за мен това ще бъде дербито на кръга.
С едно изречение, Ицо. Спартак, Плевен или Берое? Ти имаш симпатии към стара, към Плевен, знам. Да. Аз може би повече ми харесва така отборът, който и стила, който налага Любо Минчев. За мен е една победа на Берое ще бъде, няма да бъде изненада. Отново се различаваме в прогнозата. Това е хубаво. Левски, Лукойл Академик. Е, така няма да се различиме, предполагам. Няма да е обаче много лесно на Лукойл Академик. Те ще си играят матча в малката зала, Триадица, където тренира Левски. До 15 точки за Лукойл. Добре. Ямбол, Рилски Спортис. По статистика, пак правяки оговорка, че статистиката, която разполагаме са само домакински мачове на Рилски Спортис, показва победа за Рилски Спортис над 15 точки, но аз смятам, че тя няма около 10 точки, може да е така разумно, професионално да речем, прогноза. Много ми се иска да не е така, мачът да е равностоен, с много голям заряд до края и ако може да победиме. Сега, ако използваме леката умора в Рилски Спортис, пътуване, мач, който играха, това също натежава. Но наистина по-големите козови и статистиката го показва и отборните показатели са на страната на Рилски Спортис. Най-вече това, което най-много наблегнах при анализа си, 11 човека, които се въртят. Добре, благодаря ти за безупречните анализи, които правиш. Благодаря ти за това гостуване. Уважаеми зрители, останете с новините, които подготви нашия екип и след това се прехвърляме в зала Диана. Само вие ще може да наблюдавате двобоя между съставите на Ямбол и Рилски Спортист. Приятно гледане. Останете с нашата програма. Приятна вечер.